Темата за разсъждение беше човекът и вярат, а изпитният ден за 12-ти клас премина без проблеми според учители и ученици. Децата бяха спокойни, уверени, в себе си писаха до последно. Изпитът продължи 4 астрономически часа. За учениците с специални образователни потребности имаше още 2 допълнителни часа. Матурата съдържаше 3 модула, а максималният сбор от точки е 100. По време на тях, не по-скоро преди тях, беше напрежението, в момента в който влязах и се успокоих. И това е, какво сме направили, това е, няма какво да стане. Не бих казала, че имаш някакви затруднения. Реално погледнато всичко е да стигнеш до есето и съчинението и просто да си излееш душата. И смука ги отпръсти, честно казано. Да. А хареса ли ти те? Не бях подготвен за Вапцаров. Имаше обаче и подготвени за темата. Аз познах, че ще бъде Вапцаров, аз го усещах и бях по-подготвен от него. Ще видим. Като изгледнат резултатите, дано съм се справил. В същия ден 1470 седмокласника от Шуменска област положиха изпит за национално външно оценяване, което беше в 2 модула. Предполагам, че съм се справил добре, да. Първия модул представляваше текст, който трябваше да прочетем и после да отговорим на различни задачи, свързани с него. Втория модул беше преразказ. На 23 май ще се състои вторият държавен зрелостен изпит за 12-класниците и националното външно оценяване по математика за 7-класниците.